Господин Алексиев, с този бюджет какво най-много ще ви удари? За какво няма да има пари? Ами, реално погледнато, този бюджет, който сега се планира да се даде, е крайно недостатъчен от гледна точка на това, че ние едва ще покрием изискванията за минимална работна заплата. Което нали, е недостатъчно от гледна точка на галопиращата инфлация в момента. През последната година толкова се дигнаха разходите за поддържане на сградите, че ние реално погледнато не можем адекватно да изпълним задълженията си към културно-историческото наследство, което тук съхраняваме. За дейности, за ремонти, за поддръжка на сгради въобще не говорим. Да не говорим, че заплатите, които нали, така, в медийното пространство много така удобно се хвърлят като обвинение срещу нас, че ние искаме само заплати. Всъщност не е така. Също е важен социален елемент от нашите искания, защото реално погледнато музейните работници са на заплати, които са близо до минималните. Трябва да се, няма как да не се съгласите с мене, че музейната работа е изключително специфична, изисква определени умения и образование. Не може хора, които са с едно-две висше образование, докторски степени, с владение на поне един чужд език, с специфични умения като реставраторска дейност, която изключително редко се намира, нали, и тук се изискват определени способности, да взимат заплата, която е около 700-800 лева. При положение, че знаем много добре през последните месеци цените как скочих. Тоест, дори физическото оцеляване е поставено под въпрос на хората, които работят тук. Те трябва да бъдат мотивирани по някакъв начин, да могат да изпълняват съвестно служебните си задължения, които всъщност са изключително важни, защото голяма част от хората всъщност, работейки с тези малки заплати, отговарят за материали, които струват милиони. Нали? Виждате какъв дисбаланс се получава. Още повече, че разликата между образователните институции сега в момента училищата и музеите вече стана повече от два пъти. Което не е нормално и ще доведе до отлив на много ценни кадри, които с години са се образували тук в музея. Тоест не можеш да вземеш от улицата определен човек и да очакваш той да изпълнява специфичните задължения, нали, и умения, които притежава един дългогодишен музеен работник. Този акт само днес ли ще бъде, ще продължите ли с тези действия? Еми за сега почваме само днес. Ние сме далече от така от мисълта, че искаме да създаваме проблеми. Наясно сме, че в цялата държава, цялото общество има такива затруднения, но просто нещата са опрели, както се казва, до кокъл при нас. Става въпрос за просто оцеляване, не за някакви такива искания, които да удовлетворяват, нали, чисто така, как да го кажем, желание на лукс. Нали. Ние просто сме изправени пред ръба на оцеляването и се нуждаем от спешни мерки да това да бъде направено. А това, което виждаме от страна на отговорните фактори, ни показва, че те не разбират материята, по която се изказват. Много неща са нали, много неща се изказаха, които не стоят по този начин. Дават се предложения, които на практика биха задълбочили проблема. Създава се впечатлението, че не са запознати с реалните музейни проблеми. И тук се започва с някакви обвинения, нали, че ние създаваме допълнителни проблеми, осложняваме нещата, а то не е така. Ние просто искаме да бъдем чути и разбрани. Например, ние не протестирахме по време на служебното правителство, което много адекватно обърна внимание на музейните проблеми. Професор Минеков, който беше служебен министър на културата по това време, заедно с доцент Пламен Славов, който беше заместник министър на културата, направиха серия от срещи. Първо с директорите на националните музеи, след това на регионалните музеи, след това с общините, с директорите на дирекции култура към всички общини в България и се беше направила една стройна програма, която имаше ясни зададени параметри и за реформи в музейното дело, защото сега това се претендира от страна на сегашните управляващи, и за сериозно подпомагане на
музейните работници, не само от гледна точка на заплати, а нашия по-належащ и по-сериозен проблем е плачевното състояние, в което се намира материалната база на музеите. Не само на нашия музей в Благоевград, става въпрос за всички музеи в страната. Да. И регионални, и национални, с много малко изключения. Там, където са успели музеите благодарение на съдействието на общините или пък на Министерството на културата да защитят някакъв външен проект, са така подобрили малко материалната си база, но в по-голямата си, в по-голяма бройка нещата са много зле, защото ние имаме всъщност системно недостигане на финансирането на музеите. От кога продължава това? Значи, ако трябва да бъдем точни, бюджета винаги от последните години, от 2008, ако мога да бъда точна, намалява. Сега вече и кризата. Какво в момента е състояние? Значи, това не е състояние, което е от сега, от последните. Ние искаме дебело да подчертаем. Не сме противници на правителството. В никакъв случай. Ние искаме да се решат проблемите, защото те се натрупват постоянно и те вече сега вече имат лавинообразна форма. Винаги от 30 години насам, откакто е започнала така наречената промяна, ние имаме системен недостиг към финансирането на проблемите на музеите. Най-вече това, че за материалната база никога не достигат пари, а тук трябват огромни средства. Само за пример ще ви дам. Сградата на музея, която виждате, е с площ някъде около 3 декара, разгърната площ. Сградата е правена през 1979 година. От тогава няма основен ремонт. Почти навсякъде в административната сграда може да видите течащи тавани, проблеми в влагата, да не говорим за фондохранилищата, които искат много сериозна намеса, която с годишната субсидия, която за ремонти някъде ни остават около 10-20-30 хиляди в добрия случай, е абсолютно невъзможно да стане. Не, че не правиме. Винаги правиме опити. Тази година направихме ремонт на два от покривите на нашите прилежащи сгради. До там не стигнаха силите. Но всъщност ние разполагаме с две къщи за лаборатория, реставрация и консервация. Родната къща на Георги Измирлиев, Македончето. Това са къщи от старинен квартал Вароша, които изискват много специфични грижи. Т.е. това са къщи, които не може с обикновен ремонт да мине там. Отделно имаме огромно фондохранилище в Покровник, базата на музея в Покровник. Всичко това нещо изисква изключително сериозни ремонтни дейности. Парите не стигат от 30 години насам. И със всяка изминала година се задълбочават проблемите. Сега вече, когато дойде и кризата, дори и тези мизерни средства, които са отделени за козметични ремонти, сега вече ги гълтат сметките за ток. И ще останем ли без музеи? Ами, реално погледнато сме заплашени да стане така. Това, което се предвижда сега като първоначална идея, да се дадат едни средства, които да отидат в Министерството на културата и то да ги преразпределя чрез проекти, означава, че аз съм много сериозно се опасявам, че тук може да се генерират много сериозни конфликти между самите музеи. Първо, тези средства не е достатъчни. Второ, като не се дадат ясни параметри, те ще се разпределят между 2 или 3 музея в страната, а ние сме около 150. Тоест, на нас не ни трябва. Хубаво е да се работи по проекти. Ние се опитваме, реално погледнато, от много години насам. Кандидатстваме по много проекти с малка успеваемост поради много причини. Най-вече това, че общо взето музеите като второстепенни разпоредители на държавния бюджет, общо взето са недопустими по огромна част от проектите, които се отпускат от държавата, държавните проекти, а са абсолютно недопустими по проектите за неправителствени организации, защото се водиме правителствени организации. Тоест, средствата отиват на други места. Още повече, когато разработваме проекти, тъй като нямаме специално подготвени кадри, нямаме отпуснати бройки за млади хора, които се занимават и търсят проекти, ние трябва да отидем при консултантски фирми. Консултантските фирми искат своето отчисление. Тоест, ние реално погледнато с тая идея, която те и се опитват да направят, ние напояваме пустинята. Това правим. А друго е, когато бюджета на една такава институция, в ранга, да кажем, на регионален музей, може и общински музей, има достатъчно средства, за да може да посреща
проблемите от гледна точка на ремонтни дейности, тогава ние сами ще си решиме проблема. Нека има по-засилен контрол. Ние нямаме нищо напротив. Няма какво да криеме. Ние няма да... А и много по-лесно е за осъществяване на операция, защото ти печел първо трябва да кандидатстваш по проект, финансираш разходи за консултантска фирма, финансираш самото разработване на проекта, действаш по проекта, чакаш определен период от време, след което евентуално ако ти одобрят проекта, пускаш държавна поръчка, чакаш да ти дадат най-добрата оферта, която най-ефтината оферта не означава, че може да бъде най-добрата, но ти си принуден да вземеш най-ефтината. След това идва момента на обжалване на тази оферта и ти можеш с години да си чакаш един ремонт и просто покрива да ти падне на главата. Докато ако разполагаш с достатъчно средства като институция, да можеш да си посрещнеш тия нужди, да направиш серия от малки ремонти, които да закърпат покрива, течащия покрив, да можеш да отводниш фондохранилищата. Това е изключително важно, защото ние на практика нямаме вече възможности да се състезаваме с времето. Значи фондохранилищата са в отчаиващо състояние. Ние сме обекта, институцията, която трябва да съхранява нашата памет. Тоест много грешно се дава представа и нали, много обидно звучи, ние бършеме само прахта от някакви експонати. Това, което е в експозиционната зала е може би от 1 до 5% от това, с което разполагаме като движими културни ценности, които съхраняваме в фондовете. Ще бъдете ли чути? Силно се надявам. Ние не искаме, пак дебело подчертавам, ние не искаме да правим конфликти. Ние искаме просто едни проблеми, които са запатачвани дълго време, нали, да бъдат решени. И сега разбираме неудобството на в момента властимащите, нали, които казват сега се сетихте да протестирате, но сега вече ножа реално опря до кокала. Кризата, вече 2-годишната криза с ковида ни отряза един значителен приход, т.е. собствените приходи, които генерирахме от посетители, те паднаха някъде около 90%. Отделно това не ни... т.е. ние губиме и от популярност, и от посещение, и да кажем разработваните музейни магазини, нали, с които докарваме някакви прилични допълнителни доходи. Отделно от това музеите така някак си изпаднаха от общественото пространство, като въобще като културни институции. А имайте предвид, че ето да го задеме така най-опростенчески. Когато дойдат чужди посетители, чужди дипломати, чужди гости, къде ги водим? В музея ги водим. Нали? За да видят културата, това, което се съхранява в историческото наследство и така нататък. Ако ние нямаме адекватна възможност да изпълняваме служебните си задължения, какво правим? Тоест, ние искаме да бъдем чути по отношение на това, че реално погледнато не можем да изпълняваме нормално нашите служебни задължения, които ни се вменяват от Закона за защита на културата.